защото това е събитие, което е трудно да се случи в България. Щастлива съм факта, че денталното съсловие изисква този проект да се случи. Радват се, всички са щастливи. Добре дошли на 6-та церемония по връчване на националните награди за блестящи постижения в областта на денталната медицина. Усмивка на годината 2013. Са категориите, в които усмивка на годината всяка година отличава най-добрите сред най-добрите. А именно комплексно естетично възстановяване, композитни възстановявания, керамични възстановявания, червена естетика, ортодонтски случай и имплантологичен случай. Тази награда е голямо признание за мен, защото аз съм абсолютен новак в сферата. Реално завърших миналата година. Реших просто, тъй като обичам да работя с композит, интересувам се от естетика и реших да участвам с този случай. И това, че спечелих, ме прави много щастлив, наистина. Участието в конкурс ме научи на доста неща, най-вече да си планирам по-добре случаите, да ги документирам по-добре. Когато си поставиш цел, искаш нещо наистина да стане, просто полагаш усилията и това се случва. Всички тези зъболекари, които сме тук в залата, за нас професията е хоби. Ние работейки, ние се забавляваме. Всеки един труден клиничен случай за нас е още по-голямо предизвикателство. И когато го завършим, това е едно огромно удовлетворение. Още повече, когато той бъде представен и бъде оценен от хора, които са много напред в нашата професия, както е тричленното жури, международното тричленно жури. Казвам ти, Санчо, че уста без зъби е като мелница без камък и човек трябва да цени зъбите си повече от диаманти. Това е заветът на безсмъртния Дон Кихот де ла Манча. Това е единственото светско събитие в бранша, което промотира професията на българския зъболекар, представя в общественото пространство. Те правят страхотни неща, но стоят анонимни. Никой не вижда, никой не знае, освен пациента, такъв какъвто е. Решихме да ги изнесем в общественото пространство. Малко им е дискомфортно, усещам, малко им е трудно, макар и след 6 години, но смятам, че един ден те ще озреят за тази идея, защото доколкото знам, това, което съм чела за историята на Оскарите, първите години никой не е възприемал сериозно тази идея. Казах на Оляна, тя трябва да продължи, а ние ще продължим да я подкрепяме пълноценно. Подкрепяме идеята, защото всичко, което стои зад нея, е свързано с образованието. Хората се нуждаят от обучение и цел. Резултатите са невероятни. Ето защо с удоволствие подкрепяме. За мен тази награда е по-скоро, както Юляна каза, признание, което е важно. Другото е, че винаги съм искал ние от журито, ние от бившото жури, да можем да докажем на колегите, показвайки свой случай, че сме, ако не достойни, то поне до някаква степен ни е разрешено да съдим за качеството на чуждите случаи. Предстои кулминацията на усмивка на годината 2013. Според регламента на конкурса, един от всички победители в отделните категории ще напусне сцената на София Лайф Клуб като големият победител на 2013 година. Професор Бичачо, доктор Йованович и професор Мангани единодушно посочиха неговото име. And the results were the final person, dentist that we don't know who you are. The big winner were with full agreement between all of us. I looked at all the categories and I'll give you my top two. And then of course the second person who I liked the most was in the implantology area
which was case number 1. And I think case number 1 was a complex case, was not easy to treat, and did a very good job in preparing the case and then also executing the case. So congratulations there. But my absolute favorite case, and I want to congratulate the contester and the doctor, was the second case in the group of ceramic restorations, who I really felt was a beautiful, diagnosed, planned, and treated full rehab case. At the end of the evaluation, I decided to vote as the best presented case at the Smile of the Year 2013, the case number 2 in the ceramics category. And not only for the aesthetic result, for the beautiful aesthetic result, but above all for the very correct and modern treatment plan and the reinstatement of a perfect morphology and function using a fantastic conservative approach by way of bonded partial restorations. Носителя на голямата награда е доктор Павел Панов и зъботехник Александър Стоянов, зъботехническа лаборатория Дагдент, Варна. Голямата награда носи огромна стойност и в двата аспекта. В първия в личен план, тъй като журито в лицето на Ницан, Саша и Франческо е много авторитетно в моите очи. По проста причина, че те са един вид мои учители. Аз много се радвам, че са гласували за случая ми, защото са разбрали философията, лечебната ми философия.